Българската стопанска камара е една от най-големите работодателски организации у нас. Има нов председател от 1 септември. Добри Митрев, пое ръководния пост в момент, когато българският бизнес е изправен пред поредни ограничения заради COVID-19, пред високи цени на електроенергията, пред суровите ангажименти, свързани с Европейския зелен пакт и плана за възстановяване и устойчивост, както и пред евентуално продължаване на политическата нестабилност. Добро утро, господин Митрев, и ви благодаря, че се присъединявате към нас. Добро утро. Кое ще бъде най-голямото предизвикателство за българския бизнес в предстоящия есенно-зимен сезон, ако може да ползваме този термин от модата? Най-голямото предизвикателство в момента са цените, може би, на електрическата енергия. Това не е единственото предизвикателство, обаче ние сме в период все още на здравна криза, на политическа криза, на криза в доверието към институциите. В момент, в който на практика в момента няма никакви компенсаторни механизми за българския предприемач с оглед на въведените ограничения във връзка с здравната криза. Така че предизвикателствата пред българския бизнес са изключително много и все по-натоварващи. Видяхме какво се случи в края на месец юли, август и сега през месец септември. Драстичният скок на цените на електрическата енергия съсипват бизнес. Съсипват всеки български предприемач. Няколко предприятия спряха временно производството това лято. Включително комбинатът за цветни метали в Пловдив. Помните, сега цената на електроенергията за индустрията отново наближава 300 лева за мегаватт час на сегмента ден напред. Има ли риск да се повтори същата ситуация? Какви сигнали получавате от компаниите в камерата? Ситуацията е силно притеснителна на фона на това, че тези цени не са само при нас. Цените на електрическата енергия в цяла Европа стигнаха висоти, каквито никога не са достигали. В България тежките проблеми, които по принцип имаме като икономика, задлъжнялостта, ограниченията за бизнеса и тези цени и растяща инфлация ще доведат до там, че в един момент действително ще ни удари ток. Непосилни са тези цени. Ако до някъде те са оправдани от рязкото търсене, възстановяването на икономиките там, където пандемията притихна, за България теми не са много обясними. България има страшно много мощности енергийни, които са напълно достатъчни да задоволяват нуждите на българската енергийна система. След като лятото ни удари тока, както вие се изразихте, Асоциацията на организациите на българските работодатели изпратихте сигнал до главния прокурор МВР ДАНС за извършено престъпление от общ характер, свързано с високите цени на енергията и на работещата ТЕЦ Марица изток 2 тогава. Миналата седмица ДАНС и МВР провериха КЕВР, регулатора. Това ли беше вашата цел? Нашата цел е държавните институции, правоохранителните органи да проверят откъде се получи това огромно разминаване между прогнозната цена, която беше определил КЕВР за този регулаторен период от 119 лева, а пък имаше дни, в които в пиковите часове стойността на електрическата енергия достигна 200 евро на мегаватт час, близо 400 лева. Тоест, имаме някъде едно тежко изкривяване, спекулации на така наречената българска енергийна независима борса, което ни предизвика да потърсим съдействието на държавните институции и да разберем дали определени действия или бездействия в енергетиката, и то специално в държавните органи, в предприятията, които са част от енергийната ни система, доведоха до това българската индустрия да спира да работи заради абсолютно непосилните цени на електрическата енергия. Където има пазар, има и спекулации. Как могат да бъдат ограничени спекулативните сделки на енергийната борса? Могат да бъдат ограничени по няколко начина. На първо място с промени в правилата за дейността на българската независима енергийна борса. Още в края на миналата година ние предупреждавахме и за още някои неща. Свързването ни с Гърция, което не стана паралелно заедно с връзката България-Румъния, също повлия на цените на електрическата енергия.
Имаме регистрирани търговци на Бръската борса, които имат един офис и два компютъра. Нямаме лимити на количества. Нямаме предвидени пакети за малкия, средния бизнес. Нямаме пък пакети за голямата, интензивната индустрия, нали, която е един огромен потребител и която продава своите стоки и суровини на световни борсови цени, където маржата е изключително малък. И в един момент и всички предимства други, които ние ги имаме с ниската цена на труда, ниски данъци в България, не само, че високата цена на електрическа енергия унищожи тази наша конкурентоспособност и направи така, че нашите стоки, нашите суровини да не могат да бъдат продадени. След включването на ТЕЦ Марица Изток 2, началото на август, средните цени в сегмента ден напред се задържаха около 200 лева за мегават час. Да, и това стана след натиск от страна на бизнеса и от страна на министъра на енергетиката да си включат мощностите. Така беше. Рано или късно обаче държавната ТЕЦ ще бъде затворена. По-скоро рано, отколкото късно. Какво ще стане тогава с цената на електроенергията, като го няма този буфер? Това е един изключително сложен въпрос. Въпрос, на който трябва да отговорим в съвкупно заедно с други въпроси. Рано или късно, както казахте вие, въглищните централи трябва да спрат. Това е едно от изискванията на Зеления пакт, към който ние сме се присъединили. Категорично всички ние като хора, като граждани, като общественици, бихме искали да живеем в чиста природа, да дишаме чист въздух, децата ни да се наслаждават на това, което природата ни е дала и всички ние, разбира се. Но трябва да си отговорим на редица въпроси, преди да стигнем до това, кога затваряме въглищните централи, а те са първо с какво ги заместваме. С какво заместваме тази енергия? С какво заместваме тези мощности, които трябва да произвеждат новата зелена енергия? Каква суровина ще използваме? Имаме ли българска такава? Каква е социално-икономическата цена, която всички ние като общество, като държава, като предприемачи ще платим за това да живеем в по-чиста природна среда? Имаме два ядрени реактора, които отлежават на трупчета. Да, това е другия голям въпрос. Това е другия голям въпрос. Европа казва, че ядрената енергетика е устойчива. Признаха накрая, че ядрената енергетика е устойчива. Тогава какво правим ние с българската ядрена енергетика? Ще я развиваме ли? Ще останем ли с мощностите, които имахме до сега? Платихме милиарди до сега? Търсим ли инвеститор, който няма да търси държавни гаранции, който няма да иска дългосрочни договори за задължително изкупуване от страна на държавата на някакви преференциални цени? На тези всичките въпроси, когато си отговорим, тогава можем да си направим план и да кажем кога може да затворим въглищните си централи. Каква е цената? Поносима ли е или не? Нали всички искаме да караме, предполагам, Бентли, но може ли всеки да си позволи цената да има Бентли? Не можем. Да разчупим разговора. Каква е деловата програма днес на новия председател на Българската стопанска камара? С кого ще разговаряте? Специално днес имаме една изключително важна среща. В нея ще участват представители на Европейската комисия, господин Тимерманс, на европейските синдикални структури, на Business Europe, българските работодателски организации. Каква българските... е темата? Справедливия преход. Отново говорим за справедливия преход, за механизма, за икономическата трансформация в условията на зелен преход. Така че още днес, нали, има едно такова голямо събитие, което надявам се, нали, да може да отговори и за всички нас, и за обществото, на къде вървим, какви цели искаме да постигнем и как всъщност ще направим така, че да се случи в България икономическата трансформация. Да не загубим старите си индустрии, но и да се обърнем към новата икономика, модерната, иновативната икономика, икономиката на иновациите, на просперитета, на високите технологии. Вие членувате в организацията Business Europe. Последното качено становище на сайта на организацията е във връзка с предстоящия съвет по конкурентоспособност на Европейския съюз и там се предупреждава много остро за целите и амбициите на Европейския климатичен закон
и по-специално на частта подготвени за цел 55. От много бизнесмени чувам, че това е голямата секира за много български компании. Какво предстои? Предстои ни това, както и Бизнес Юръп е Българска стопанска камера, единственият член на Бизнес Юръп от страна, разбира се, на нашата държава. Предстои да влезем в изключително сериозни разговори с Европейската комисия и Европейския парламент. Целите, които от днес залагаме, не съм сигурен първо, че са постижими. На второ място, отново става въпрос за цената на тези цели. Може ли обществото, икономиката ни да си позволи буквално да унищожи някои индустрии, да затвори предприятия, да създаде несигурност за хората, които ще бъдат освободени, несигурност за цялата икономика на страната ни, но в случая говорим и за икономиката на Европа. Всички искаме модерна икономика, високотехнологична. Искаме изкуствен интелект, който да замести в физическия смисъл на думата хората. Но може ли технологиите, машините да заместят ментално нас? И трябва ли? Според нас не. Ние трябва да намерим баланса в икономическото развитие. Степента на икономическото развитие и степента на социалното развитие. Българска стопанска камера, това е един от основните наши приоритети, е да постигнем свободно, справедливо и съпричастно общество. Не бива да изключваме никой от социално-икономическия живот. В същия момент не трябва и да спадаме от тези високоамбициозни цели, нали, да се развиваме. Но трябва да има баланс. Ще ви припомня ваши думи от декември миналата година, когато сте коментирал мерките на тогавашното правителство в пандемичната ситуация. За социалните мерки, като 60 на 40 и 80 на 20, казвате, че властите са се справили сравнително добре. За здравните мерки, че все още не са се справили добре, а за икономическите, че не са се справили. Година по-късно има ли промяна във вашата оценка? Би ми се искало да кажа да, но е трудно да кажа да. И в момента, заради политическата несигурност, която преживяваме за пореден път в тази година, липсата на редовно излъчен кабинет, липсата на парламент с ясна програма и с управляващо мнозинство, което да посочи приоритетите пред България, което трябваше да предвиди средства в бюджета за компенсиране на онези бизнеси, които бяха ограничени с акт на държавата. Министър на здравеопазването, местни териториални органи, РЗИ-т, кметове и така нататък. Има немалко милиони за компенсиране на бизнеса, но не е ли време да се мисли вече и за икономически мерки, с които да се насърчи възстановяването на икономиката? Задължително. Къде задължително са тези мерки? Всъщност, мерките за компенсация на бизнеса, които и в момента обсъждаме с сегашния състав на служебното правителство, те са насочени само към онези, към които спада в оборота е така чувствително голям. За всички останали, за тези, които всъщност се измъкнаха от кризата, които започнаха дори много по-активно отпреди да произвеждат и да продават, за тях в момента трябват насърчителни мерки. Тези насърчителни мерки можем да ги видим и в средствата в Националния план за възстановяване и устойчивост. Дайте не знам кога ще го... Средствата за технологична модернизация. Ако искаме да имаме модерен бизнес, трябва да сменим машините, разбирате ли? Трябва да сменим технологиите, за да бъдем високопроизводителни, за да бъдем конкурентоспособни. Трябва да бъдем енергоефективни. Тези програми, които говорихме за саниране, защо да не помислим за енергийна ефективност за предприятията, за техните собствени, задоволяване на техните собствени нужди. Ние тогава ще облегчим и енергийната система. Разходите за енергия ще бъдат по-ниски, ще имаме по-качествени, по-чисти продукти с по-висока добавена стойност.
Там трябват насърчителни мерки, но всъщност по-голяма насърчителна мярка от това държавата да каже на бизнеса: работете, няма да ви спираме, няма да ви натискаме, няма да ви проверяваме ежедневно всякакви регулаторни органи, приходни агенции, контролни органи. Бизнесът иска да бъде оставен да работи. Когато той е оставен да работи, той го прави. Виждате ефекта сега по времето на служебните правителства, когато го няма онзи политически натиск и рекет към българския предприемач, как българския предприемач работи и внася в хазната. Хазната се пълни, имаме доста повече приходи. Парите, когато има политически натиск, когато има рекет върху бизнеса, са едни и същи. Но тогава те не влизат в държавната хазна и не се преразпределят, те отиват в някой джобо. Вие сте юрист по образование. Всяка година по няколко пъти се променят закона за обществените поръчки, за устройство на територията, за енергетиката, КСО, кодекса на труда, ДОПК и други важни за бизнеса нормативни актове. Пречи или помага на бизнеса факта, че тази година от март Народното събрание, т.е. тези народни събрания, които минаха, почти не са променяли правилата в никакви основни закони, с изключение на актуализацията на бюджета? За някои неща помага, за други пречи. Нали? Няма как да дадем еднозначен отговор на тези. Несигурното законодателство е огромна пречка за предприемача. Огромна пречка, защото той не може да планира, той не може да оцени бъдещите рискове, бъдещите си разходи или приходи. Тази непредвидимост съсипва предприемача и убива желанието на хората да стават предприемачи. В същия момент обаче имаме тежки проблеми в някои сектори, които се дължат дори на тези промени, които бяха направени толкова често във времето, необмислено, без оценка на въздействието, без да се попитат заинтересованите страни как биха им се отразили тези промени. Обществените поръчки ли имате предвид? Не само обществените поръчки. Погледнете кодекса на труда, колко пъти така го пришивахме. Кодекса за социално осигуряване, вие ги изборихте. Закона за собствеността и земеделските земи имаше един период от време, в който той всяка седмица се променяше. Каква е тази среда, какво е това законодателство? В Великобритания, за да стигне британския парламент до един закон, от момента, в който той е изготвен като законопроект, до неговото приемане средно минават около 2 години и 8 месеца. Разбирате ли? Хората тестват това, което искат да представят на обществото като правила, като права, като задължения, като регулиране на обществените отношения. В България това го няма и може би това спокойствие в бизнеса сега е, че действително пък и нямаше тези така на парче внесени сутринта законопроекти, гласувани след обяд и на две четения да минават. И здравните мерки да обсъдим с вас. Мълчанието на някои експерти и политици по темата за вакцинацията е оглушително. Парадоксално се стигна до там, че през уикенда Христо Стоичков призова за масова вакцинация, призова българите да се имунизират. Какви ще бъдат негативите за бизнеса от това дълго време да останем страната с най-нисък процент на вакцинация в Европейския съюз? Мога да говоря като юрист, като председател на Българска стопанска камара, не като медик. За нас, ние сме свободолюбиви хора, човек трябва да има правото на избор. Всеки човек трябва да има правото на избор. Ние сме създадени, за да бъдем свободни и да избираме. Със собствената си воля, със собствената си мисъл, с образованието ни, с информацията, с която разполагаме, да се информираме и да имаме информиран избор. Аз няма да призува нито хората да се вакцинират, нито да не се вакцинират. Но ще платим ли по-висока цена от това, че имаме право на избор? Не мисля. Личното ми мнение, не мисля. На фона на това, което се случва и в страни, в които има масова вакцинация, и в страни, в които не е така масова, ще забележим, че всички боледуват. И вакцинираните, и невакцинираните. Ако искахме да постигнем някакъв по-голям процент на хора, които са убедени, че трябва да се вакцинират, да изберат вакцинацията, трябваше да направим едно нещо, което и света не го направи. Ми трябваше да кажем, че държавата, медицинските органи гарантират, че тези вакцини действително ще ни предпазат, а не да принуждаваме хората да попълват едни информирани съгласия, в които дори не пише вакцина. Там пише биологичен продукт.
И една международна тема. Следите ли изборите в Германия и резултатите там? Да, успях вчера. Накратко, доколкото разбрах, разликата е малка между социал-демократите и блока на Меркел. Но все пак социал-демократите се очертават победители и вероятно новия канцлер ще бъде финансовия министър Олаф Шолц. Очаквате ли промени в политиката на Германия, които да се отразят пряко или косвено на България? Питам ви, защото Германия е основен търговски партньор и основен чуждестранен инвеститор у нас. Да, очаквам драстични промени. Господин Шолц беше и вице-канцлер. Всъщност те бяха в коалиция, управляха до сега. Така че аз не очаквам резки промени нито в политиката им като политика, нито в икономическите отношения на Германия. Сигурно ще има някакви нюанси, но аз предполагам, че няма да има никаква разлика. Още повече в Германия Федералната република е консервативна по отношение на резките промени. Мисля, че и този баланс дори в изборните резултати показва точно това в Германия. И на финала, какво искате да постигнете, докато сте председател на Българската стопанска камара? Ами, искам да помогнем на българския предприемач да премине през бурните води на сегашните кризи, в които, за съжаление, така ни дойдоха от всякъде. Здравна, политическа, икономическа, инфлация, енергийна криза. Да преминем през тези бурни води. Имаме експертизата, имаме опита, имаме контактите, имаме решенията, които да предоставим на институциите. Така че аз съм голям оптимист. Благодаря ви за това участие и успех. Добри Митрев, новият председател на Българската стопанска камара.